хора, аз съм Тотор 11, ей! Тук е и Педомал с 11, ей! И двамата сме с 11 отзад, за да сме готини. Да. Днес играем отново Transformice. Както И също, може би виждате. Това е втория ни опит за видео, защото... Той са подробности сега, Защото първото нещо се бъгна, ама не се бъгнаме и просто надвишихме лимита. Трябваше да е 15 минутки. Беше 15 минутки и секунди. Да, трябва да е точно 15 минутки. Най-много. Да, най-много. Най-много. И затова искам да ви кажа, че fun stuff happened. Една или един ми предложи брак в Transformice. Май беше Емили или не? Ами някаква там, тя се махна, впрочем. Да, някаква там се махна. Ако гледаш клипа, няма да ти приема, няма смисъл. И просто си играем. Да. Просто можеш да играеш с нас, но не може да се не ми предлага брак или такива. Еми тя жената е влюбена, бе. Мони, ще избутам до ябълка. Нямаше нужда, аз съм просто да промега. Това е гадно, да връщаме, това е гадно. Не. Това е гадно, защото малко замрях. Впрочем. Хи. Той нещо не мога да справя. Я чай да промя така. То успя. Ми той е да бест, аз куда... С моето... Нещо си по моята си главичка. Той ще го направи. Ама не ти бъгна стената, видя ли? Не. Бъгна дясната стена. Това е рейс. Така, това... Така. Отгоре идва Джели Блок. Виждам го. Юпи! Така, само това беше единственото забавно нещо, което стана миналия клип. Иначе всичко ще беше обикновено, както И става. освен, че мама влезна в стаята, но нищо. И моята също, ама аз заглуших на време. Моята малко се чу. Моята вратичка малко се чу, ама няма нищо. Как ти де? Само този клип да не стане пак фейл. И в третия опит ще разправяме как сме разправяли във втория ни опит за клипа. Какво сме разправили в първия? Да, какво сме разправили в първия и тогава сме го разправили и просто се разправя много. Пък ако заснемем четвърти, ще разправяме, че тук сме разправили, че ако... Да, много разправяне. Ай сега разпрем. Че ако стигне до трети клип, опа. Окей, прави го. Уоу. Впрочем, хора, значи, може би са чудите, са чудите за кой нямаш клип толкова за време. Оле, И да, за какво може би са чудите, защо не говоря нормален български. Може би се чудите защо нямаш толкова време видео. Ама може би. Само може би, да. Не е задължително така да мисля. И това е защото бях на море. Впрочем и... Море! Айляк! И да, и затова нямаше просто как да сними, не че нямаше как просто... Да, както и да, нямаше как. Пък сега пак ще ходим на море. Да, и впрочем, значи утре е последен, нали, днеска дойдох в Пловдив. Утре... Значи днеска се прибрах в Пловдив. Утре оставам седа в Пловдив и други ден пак заминавам за море, тъй че много ни очаквате доста клипове. Но може би ще снимам някакви влогчета там от морето, да ви е яко. Може би. Но само може би, да. Не е задължително. И така. И то не е задължително. Да, бе. Що първо мен не телепортира? Вие стояхте на едно място, той е Лъки. Какъв приятел си само. Як? Не, готин. Не, без готин. Впрочем, трябва да го сложиш точно при нас, нали? Да, знам. Добре, той как го направи? Хакс. Ела при ябълката и ще се репортна. I'm done. Дъм. Там не можем. Ябълката! Добре. Това ми беше плана. Моят план е велик, аз съм велик, всичко е яко.
Ще го минаваме по ванила начин, викам. Да ви е ед. Ще влезе да ти е ед. Не. Добре, аз ще взема балон, Също ако се помислите, че аз съм луд, не е така, просто се смеете. Еми така е, просто сме луди. Какво да са правите и сме? Такива сме. Такива са хората, такова е сегашното поколение. Зомбирано от тези компютри. Защото ние сме зомбита хора. Вие не го знаете това, ама аз го знам. И аз, впрочем, вярвам в зомби апокалипсиса. Сериозно? Да. Ти умря ли? Не, просто реших по-лесен начин. За какво хора сега да се мъча, като и не е рейс? За какво да се мъча? Бре. Мони, ще ми пускаш една искричка. Не, чай първо мене си да спаса. Поне на мене. Чакай. Поне на мене една искричка. Чакай. Пълаза. Много искаш, бре. Пълаза, мерза. То са садна нещо. Да мре, бе, не ми пука. Ванила, аз го минах ванила. Виж го този нахалник как ми вика, Ари ми вика. Помощ ми вика. Гледай го какъв е нахален. Той не знам дали в това видео са видя, ама той ни каза, че не сме му помагали, че ще сме казали ние, че не искаме... Да ни помага. Да, че не искаме неговата помощ и той ни помага. В никой лево. Това е било Джели. Уау. То То се подразбираше, защото е лилав. Ама това беше отрова, ще да кажа. Ми давай, то отрова. Не знаеш ли? Стига бе, ако ни такова, много мраз да ми... Толкова нагло да ми слага стрелкички, човек. Много го мраза. Тук мога да се мина през зеленото. Много нагло ми се струва просто. Как да кажа? Дата балунс. Аз дори не мърдам, тук си са чеша. Хубаво, че няма фейскам. Ама ще бъде яко да има фейскам от лявата страна, да кажем, на мене от дясната на тебе, ама не знам как да го направим. Хора, ако знаете, може да напишете, защото ще е интересно да го направим. Да, и двамата фейскам. Как кажете, бе? Не ми казах с движения. Но... Вагин. Не бе, стига Денис. Спокойно. Нуп тъп. Нуп тап тап. Фафли! Спри да обиждаш. Фафли спай. Да, след... Мони, виж колко е клипа? Вконно има време. 8 минути е. Още малко хора, защото все пак имаме малко работата и. Всъщност никто има няколко работи. Спрете ми викаш, ще ми викаш ти, спрете ли бе? Туркет, чеса. Туркет. Значи турко е, каде? Гъса иска тук да стоим. Значи турко е! Туркет. Чай, ти сядаш ли? Уау! Нупска вън. Браво. Давай. Пляскам. Защото направо трябва да пляскам. Хора, значи има един евент. Имам вече 65 двойки и ми трябват, не знам още колко не ми са брои, трябват ми 100, за да таковам. За да си взема една шапка от евента. Ей! Ох, що не влезе. Щот е про. Така. Така, хора, аз събирам двойки, ако се чуете, защо не е тук да цъкам нищо. Фафели, скоко. Ники, ти събираш ли за евента? Да. Нещо, за шапката? Да. Колко двойки имаш? 41. Аз имам 65, помагай малко. Чакай. Тоторо, размени. Добре, ще ги върна. От мен да мине. Ай, благодаря. Аз ще мога да си купиш шапка. Не толкова. Добре, ай, така става. Ти колко имаш всъщност? Колко двойки имаш? 65 човек. 65. Да.
Значи 35. Да, точно. Да, потвърди. Ей, селфи стик! Ай, заповядай. О, и спречта. Ох, много ти благодаря! Сега аз ще му ги връщам хора, защото сме добри приятели. Всъщност трябваше да ти дам 34, нали? И сега ще получиш двойка. Чай ще я върна, впрочем. Не. Чай малко. Тоторо. Ай, съгласявам. Имам вече... Да, смисъл. Имам 100! Ей, сега ще имаш 101. Хоп. Ей, френдшип. Чай малко да ти дам от мен да... Френдшип. Не, дай ми 2. Ей се тай. Ой, хартийки. Заповядай. Аз сам получих. Чай, аз получих. Твърди. Ей. Защото сме добри приятели хора и трябва да си помагаме. Свързани! Чакай, не искам да... Че са? Искам да дойде нещо от евента хора да видите как си взимам шапката. Тоторо. Ама не знам дали ще стане за този клип, но ако не стане, хора, за другия клип да знаете на тази игра, аз ще бъда с новата шапка. И ще са кефа кът... Не знам кът колко. Какво е това? О, това е яко! Гага! Кое? О! Кое? Нищо. Кажи сега. Кажи на хората да знаят. Ако дам на твоето име в чата Тоторо и напиша прошепни, Да, и това го си знам. пиша само с тебе. Да, това не го ли знаеш, впрочем, аз го Не. знаех. Аз го знаех. Яко, това не го знае. Аз го знаех. Размени профил, изпрати съобщение. Е така хора, значи цъкати на него и Това е яко, това не го- тъй шепот и тъй пишете само с него. Хоп. Давай, сега дойдем тук. И ако ще така да го сложите, отстрани в ляво има стая, чат, нали, чата в стаята и И името да, му. тук да си говорим, те може да си говорите да гледате на листата какво става. И е много лесно. Ето, що три бе, човек? Бре, Защото аз се фел... Ти умря ли? не. Не, умрях. Хау. Искам да дойде оня дядка, за да мога за този клип да видите яката шапка. Още 12 минути хора. Мисля, че след малко ще трябва да го спирам клипа, защото... толкова мисля, че аз нямам сирене. Това съм аз. 12 ли е клипа? Да, хора, айде да минем още един-два мапа и викам май това Не, ще... един. Един, защото няма време. Сега това да го минем. Клипа ends. Will end. Тъй да се каже. Защото хора трябва да съобразяваме малко с време. Help. Помощ! Дай... То пише help. Help. Help me, бо! Телепортни. Пусни му ябълка и го телепортни. Help me, бо! Чакай. То ти имаш телепортъри, имаш ябълки, ма не ги използваш. Защото съм много зле. Не! Уау! Като е тъп, ще умре. Какво да направя? Той смисъл... Мога да не ми бута ябълката случайно. Нали, за да... Добре, хора, това е за клипа, да, обзето. Надяваме се, че видеото ви е харесало. Играта също. Гаме Не плей. знам дали си казах. Имам нов Steam аккаунт, он ми се създаде проблеми. Да знаете, ще ви сложа линк долу в описанието. Не, линка май. В името ще напиша и ще сложим линки към играта и обзето всичко ще напишем. И да, това е. Това как се прави? Не знам. Окей, сета е. И чао. Чао!